Имам удоволствието да съм водещ на това наистина много приятно събитие, което е свързано с издаването на една книга, която тук я имам при мен. Може да я видите на камерата, която беше издадена от издателството на Нов български университет. И автор на тази книга е доцент Морис Гринберг, който е тук пред нас, който ще я представи накратко. След това ще чуем двама дискутанти, професор Менгов и професор Гурова. Като това наистина е едно много така вълнуващо и приятно събитие, тъй като става дума за издаване на книга от издателството на МБЛ, която е посветена на една много интересна и важна тематика – социалните дилеми. Ще видите от представянето, че социалните дилеми са разгледани от много различни аспекти. И преди да дам думата на доцент Гринберг, за тези от вас, ако има нужда от представяне, той е доцент в Департамент когнитивна наука и психология в Нов български университет. Занимава се с когнитивно моделиране, с теория на игрите, с изследвания в областта на взимането на решение, социалните и моралните дилеми. Освен автор на тази книга, която е повода за днешното събиране, той е автор и на много научни публикации в областта. Но сега ще му дам думата да представи книгата си и след това думата на дискутантите. Благодаря. За да бъдем така по-добре с времето, аз първо ще започна с благодарностите. Когато се пише една книга, това е един дълъг, мъчителен процес. Много от вас знаят за това. Много хора са засегнати по един или друг начин от него и подкрепата на всички е много важна. Така че аз първо искам да благодаря на моето семейство, което през цялото време беше зад мен и ме подкрепеше по всякакъв начин. След това, разбира се, материалите, които са публикувани в тази книга, не са само мое дело. Те са правени колективно с други хора и на първо място с Евгения Христова тази тематика я започнахме заедно преди доста години. И повечето от тези публикации са съвместни. И аз ще обясня каква е била идеологията ни преди 20 години. Искам да благодаря на всички колеги, които прочетоха книгата, които дадоха обратна връзка. На професор Георги Менгов, разбира се, на професор Стефан Матеев и на професор Лилия Гурова, които така положиха сериозен труд и тяхната обратна връзка, доколкото успях, отчетох. Разбира се, както се казва стандартно, каквото останало ненаправено си е изцяло моя отговорност. Искам да благодаря на Любо Джалев специално, защото той пое ролята на стилистичен редактор и със сигурност имаше доста работа, както и Георги Менгов също ми даде доста ценни стилистични и други забележки, които със сигурност подобриха много текста. И разбира се, не на последно място, издателството на МБУ, с които една година се борихме заедно по причина на много грешки, които и аз бях направил в някои от формулите, но в крайна сметка се надявам всичко да е на едно така добро равнище. Трябва да отбележа също и моята съвместна работа с Ник Чейтър и професор Ник Чейтър и професор Ивайло Ваев. Ивайло Ваев е завършил нашата програма по когнитивна наука или психология, това не съм съвсем сигурен. Някои от нещата, които са правени съвместно с тях. И Емилиан Лалев, бивш докторант, с който правихме доста от невронно-мрежовите модели и многоагентните симулации. Сега, за да не губя повече време, ако съм изпуснал някой, съжалявам, със сигурност има и други хора, които са допринесли, но, така да се каже, просто започвам с това, което искам да кажа, за да не губим повече време. Така, тема на книгата е социалните дилеми, като те са разгледани, или поне е направен опит да бъдат разгледани, от гледна точка на когнитивната перспектива, която ще обясня по-долу за какво става дума.
Социалните дилеми по една от общоприетите дефиниции на Даос е ситуация, при която всеки има най-голяма полза, ако не сътрудничи с останалите, но това е в случая, когато всички останали сътрудничат. И ако всички изберат обаче да не сътрудничат, да не си сътрудничат, те ще получат по-малко, отколкото ако всички си сътрудничат. Тоест, това е дилемата между егоизма, между индивидуализма и колективния интерес. И, както разбирате, той е в основата на социалното съществуване, не само при човека, но и при много животински видове. Рамка за изследване на такъв тип взаимодействия класически е така наречената теория на игрите на Морген Стерн и фон Нойман. Това е една книга, която, така да се каже, полага научно, формално научен анализ на социалните взаимодействия с много големи амбиции да създаде един математически апарат, който, така да се каже, да предписва рационални решения в различни ситуации. Като за целта се правят няколко важни стъпки, които са свързани с това да се направят, да се допуснат определен брой аксиоми, които след малко ще ви покажа, и да се стигне до една обща рамка, която и до ден днешен е изключително влиятелна, независимо, че самата теория на игрите в много случаи не дава правилно описание, но тя и не си поставя цел за такова описание. Кога става дума за социалните взаимодействия, по принцип влизат много неща, това се, разбира се, специфично социални, икономически, личностни, когнитивни, но разбира се и много биологични, еволюционни елементи или фактори, които в някаква степен обуславят първо колко интересно е това явление и второ колко трудно е то да бъде напълно разбрано и до ден днешен. Теория на игрите е на рамка, която се оказва много полезна през годините. И тя така започва по един прост, да го кажем, начин, в който се тръгва от няколко идеи. Една от основните идеи е идеята, че хората имат определени предпочитания за нещата, когато правят избор. И изискването на тази теория е в момента на избор тези предпочитания да бъдат ясни за човека, който прави избор. И съответно да могат да бъдат наредени, например, от най-предпочитаното към най-непредпочитаното. И ако това е възможно или е налице, тогава се очаква човек да избере най-доброто за него. Това е аксиомата за доминантност. Или ако те са наредени, да се спази така наречена транзитивност, т.е. ако човек предпочита А пред Б и Б пред С, то да предпочита А пред С. Независимост на избора от нерелевантни условия и инвариантност, независимост от представянето на алтернативи. Всички от вас, които са психолози или се занимават с когнитивни науки, знаят, че част от тези аксиоми се нарушават в реалното поведение на хората и оттам идва интереса към този тип представяне и занимания с социални взаимодействия. Това, което тази теория дава, ако са спазени много условия, които тук, разбира се, няма време да дискутирам, спазването на тези аксиоми и още няколко други условия, които има се допускат в теория на игрите, позволява ние да говорим за не само за това, че хората избират най-предпочитаното от тях, но да пренесем тези избори, когато това, което те могат да получат, не е сигурно, а могат да го получат с някаква вероятност. И тогава се въвежда идеята за очаквана стойност, например, да спечелите от тотото някаква сума, нали, на някаква стойност, има някаква вероятност да спечелите, тя е малка по принцип, но се приема, че ако умножите вероятността по това, което очаквате да получите, получавате така наречената очаквана стойност. И разбира се, по-лесният начин човек да си представи очакваната стойност е да си мисли като някакъв вид осредняване. Това не винаги е възможно и това не е точно, разбира се, но да кажем, ако 100 пъти играете на някакъв вид лотария, схвърляне на монета, броя пъти, когато вие печелите, може да го разделите на общия брой пъти и да го умножите по получената печалба и ще получите нещо подобно. Една очаквана печалба за бъдещи ситуации, която ще отчита структурата на вероятностите да получите едно или друго нещо. Полезността е друго такова понятие, което е свързано с стойността, но то вече отчита чисто човешкото предпочитание към определени неща. Най-простия пример е, ако вие имате огромен резервуар с вода
питейна, чиста и хубава, надали ще се радвате на някой, ако ви подари бутилка вода. Но ако сте в пустинята и са минали много дни и вие не сте пили, всяка капка вода за вас ще има много висока стойност или полезност в случая. Това е разликата между това колко нещо струва, като производство, добиване и така нататък, и колко то е важно за нас. Така че теория на игрите позволява ние да имаме произволни предпочитания, не ни предписва какви трябва да са те, и всяко предпочитание ние да му приписваме някаква полезност за нас, но веднъж това е определено, ние трябва да следваме тези правила, за да използваме нормативната сила на тази теория, която би предписала какво трябва да се направи при определени ситуации, какво трябва да се избере. Социалните дилеми и други социални взаимодействия, не само дилемите, разбира се, се описват в тази теория чрез игри, така наречените игри, които имат минимум двама играчи, които избират някакви стратегии, има най-различни условия в теория на игрите, при които могат да се играят, така да се каже, тези игри, но всеки играч има избор между два или повече възможни избора. Те имат предпочитания, не могат да кажат, че не ги интересува играта и все едно. Трябва да имат някакви предпочитания и резултатът накрая зависи от избора на всички играчи. Това със сигурност напомня една реална социална ситуация. Една от най-известните социални дилеми или игра, която описва социалните дилеми в най-остър вид, това е дилема на затворника. И тук виждате в тази матрица, както се нарича, имате двама обвиняеми, те са хванати от полицията, извършили са някакво престъпление, но идеята е, че ако не си признаят и двамата, полицията не може да ги, няма други доказателства. И това е ето тази част. И колкото тук и да е малко така неприятно в този пример, това е сътрудничеството, когато те не се издават един друг. Но от друга страна, полицията е предложила на един от тях, т.е. и на двамата, да издадат другия. И ако те го направят, те ще излязат свободни, а този, който не си признава, ще получи 10 години присъда, а тук само по една. И съответно, ако си признаят и двамата, получават по 5 години. Тоест, в тази ситуация, какъв е акцентът? Акцентът е, че доверието между тези обвиняеми е много важно. Ако те сътрудничат помежду си, ще се измъкнат и двамата. Но идеята е, че може би в този престъпен свят няма чак такова доверие и шанса някой да признае голям и като резултат и двамата могат да си признаят и стигат до ситуация, която не е изгодна за тях спрямо ситуацията, когато те си сътрудничат. Така че това е исторически идеята за тази игра и тук виждате като матрица, аз само я споменавам, няма значение ако не разбирате всичко, но идеята тук е вече с въвеждане на така нареченото сътрудничество. Ако двамата си играчи сътрудничат, получават печалба 3. Ако единия сътрудничи, а другия не сътрудничи, този, който не сътрудничи, получава 4, а първия получава 1. Това е изкушението, човек да е егоистичен. И съответно, ако и двамата не сътрудничат, получават по 2. И тук идва първия проблем, който е интересен за психолозите и за хората, които се занимават с когнитивна наука. Това е, че теория на игрите предписва избора на несътрудничество, тъй като ако забележите печалбите, ако играча не сътрудничи, той винаги получава повече от другия играч, повече е от случая, в който той сътрудничи, значи 4 е повече от 3, 2 е повече от 1, т.е. рационално той трябва да избере несътрудничество и другия трябва да избере. И двамата попадат в така нареченото равновесие на наш, което им дава печалба 2, но всъщност те имат възможност да получат печалба 3. И това е дилемата или социалната дилема. Т.е. ако има сътрудничество на всички играчите получават повече, отколкото ако никой не си сътрудничи. Но разбира се, има изкушението някой да е пътник без билет, както се казва, и да не сътрудничи, когато другия сътрудничи и да получи най-голямата печалба. Има и други подобни игри, които създават примери за такива ситуации, като какво е характерно за тях. Теория на игрите, водейки се от точно такава рационалност, да сме сигурни, че винаги сме по-добре, каквото и да направи другия, в някои случаи води до ситуации, които са неблагоприятни за двамата. Опита показва, в случая експерименти, направени с тази дилема, че хората сътрудничат в 20 до 50% от случаи. И това
някаква степен е нерационално от гледна точка на теория на игрите. И това е този проблем, който всъщност храни тази област и показва, че тя показва нещо много интересно за хора. Много бързо тази рационалност, която идва от теория на игрите, в изследванията на поведението на хората, губи своето влияние и е заместено от така наречената ограничена рационалност, предложена от Херберт Саймън, която отчита някои особености на човека. Агентите отново избират това, което предпочитат, но разбира се, това зависи от колко добре познават алтернативите, повярват в момента, т.е. всичко зависи много от тях. И разбира се, те влагат в това ограничени усилия, ограничени когнитивни ресурси, а също така и време. И затова, въпреки че някакси те са рационални, те използват информация, която може и да не е съвсем точна, може да не е съвсем вярна, да не е цялата и така нататък. От друга страна, реалните играчи могат да се задоволят и с по-малко, а не само с максимум. Това са някои от тези особености, като има игри, като играта на ултиматум, или ултиматум и играта диктатор, играта доверие, които подобно показват такива ефекти, в които човек трябва в общи линии да запази дадената сума за себе си, но той предпочита да я раздели с другите, което определено не се върза с логиката на теория на игри. И сега идваме към това, което е свързано с книгата. В книгата основно се представят модели, както от теория на игрите, така и от социалната психология, от така наречената експериментална теория на игрите или поведенческа теория на игрите. Но в крайна сметка е хубаво в началото да видим един такъв анализ на нивата, на които могат да бъдат описвани такива взаимодействия. И тръгвайки отдолу нагоре, едно такова така интересно място е мозъкът. Той анализ е как той функционира в определени случаи. И моделите са биологични, т.е. това са модели, които описват защо се активират определени дялове, какво точно става в мозъка, когато, например, има социално взаимодействие. Вътрешно-агентните процеси са тези, които изучава обикновено когнитивната наука. Става дума за памет, за възприятие, за селективно внимание, взимане на решения и така нататък. Но в много случаи тези модели са компонентни, тъй като обяснението на всеки от тези познавателни процеси не е просто. Някой път има по два или повече, но в общия случай те са компонентно ориентирани. Нивото на агентите, т.е. на отделния човек, който взима решение в дадена ситуация, се нарича психологично или когнитивно. И тук вече имаме модели на цялостни агенти. Това са така наречените, например, когнитивни архитектури, които имат за цел да описват всички когнитивни процеси, тяхното взаимодействие чрез общи механизми в обща архитектура. И разбира се, за социалните взаимодействия много важни са междуагентните взаимодействия, как си взаимодействат хората. И това са такива социално и културални нива, които обикновено се описват с агентно-базирани модели и многоагентни симулации. Какви обяснения са давали на сътрудничеството, което, както стана ясно, не следва от теория на игрите в ситуации, подобни на дилема на затворника, но се наблюдава в поведението на хората и тъй като то е толкова важно за социалното съществуване, има много обяснения. Родствените връзки е един биологичен модел, който е свързан с идеята, че сътрудничество между свързани с роднински връзки, които имат общи гени в някаква степен, се обяснява чрез еволюцията за запазване на гените, да кажем, на някакво семейство или вид. Равенство, алтруизъм, реципрочност, социални норми, изграждане на репутация и другите, някои от другите са свързани с тези социални модели, които работят на това ниво. Те дават обяснения, например, че даден играч е алтруист. Следователно, когато отчитаме полезността, той гледа какво другия получава, а не какво той, или поне частично гледа какво прави другия. Т.е. ние отново може да изчислим полезността за него чрез полезността за другия играч. При равенството или избягване на неравенство, това е един механизъм, когато хората разпределят в игрови или в реални ситуации, те искат да спазват някакво равенство и така нататък. Реципрочността е също много мощен механизъм, биологичен и също социален, в който хората, така да се каже, си правят услуги, сътрудничат един с друг, очаквайки другите да сътрудничат с тях. Някои модели
от социалната психология, отчитат вярванията на играчите, намеренията и така нататък. В някаква степен някои от тези модели в крайна сметка оценяват какво трябва да се избере, какъв трябва да бъде избора, чрез някакъв процес на учене, чрез подкрепление, като идеята е, че колкото повече печалба или полза има, когато се следва дадена стратегия, толкова по-често тя се следва. И обикновено ученето с подкрепление е свързано с закона на ефекта на Торндайк, в който идеята е, че вероятността в дадена ситуация, дадено поведение да бъде повторено, е свързано с ползата от него. Колкото повече полза то е донесло, толкова по-вероятно е то да бъде повторено. Колкото повече дискомфорт е донесло, толкова е по-малко вероятно то да бъде повторено. Това е така, една обосновка, малко свободна, на идеята за учене с подкрепление, но в същото време има много неврофизиологични данни, които показват, че в мозъка има механизми, които могат да оценят ползата от дадени алтернативи, и всъщност това е един доста дълбок биологичен процес, според някои автори, който съществува и при някои животни, при млекопитаещите със сигурност. В този процес има различни гледни точки. Тези, които видяхме до момента, и те са представени в книгата с многобройни модели от социалната психология, са свързани именно с такива конструкти като алтруизъм, като вярване, като реципрочност и така нататък, които директно се вграждат в моделите. Докато основната перспектива, така наречена когнитива на книгата, е ние да отчитаме, доколкото е възможно, така наречените когнитивни или познавателни процеси, които са, например, възприятие, внимание, памет, мислене, преценка и вземане на решение, език и така нататък. Във връзка с паметта, например, с интересни представенията, епизодична, семантична памет и така нататък, които в когнитивната наука са основата, на която се градат модели. Тоест не е достатъчно ние да кажем, че един човек възприема дадена ситуация като ситуация на реципрочност, а ние трябва да имаме по-дълбоко, какво значи това, как точно е представена тази ситуация, как са кодирани определен тип поведение и стратегии и така нататък. Това е тези модерни изследвания, свързани с невроикономика на избора, и тези изследвания показват, че могат да бъдат открити в човешкия мозък както режими на социално взаимодействие, така и режими на оценка на полезността на между алтернативи, т.е. те подсказват за такъв по-общ процес на преценка и по този начин ни карат да гледаме сериозно на идеята за полезно въведено от теория на игрите, т.е. модели, които в крайна сметка стигат до някакъв вид полезност, от която след това се изчислява очакваната полезност, а пък на свой ред се изчислява и вероятността по закона на ефекта на Торндайк да се използва дадено поведение или стратегия. Как в когнитивната наука и когнитивната психология се моделират каквито идеи, процеси и взаимодействия? Тук съм представил доста от направленията в моделирането. Това на първо място е класическият тип модели, символно-декларативни или символен подход, както беше известен, класически се използва доста често. Конекционистските модели, станали толкова популярни с тези дълбоки архитектури, които учат езици, разпознават картинки, играят игри по-добре от човека. Динамичните модели, които акцентират, че взаимодействието със средата, с другите и самия ум е вид динамичен процес, който има своето протичане във времето и на своите зависимости. И разбира се, не може да не споменем вероятностните модели, тъй като теория на игрите акцентира върху вероятност за дадена алтернатива и съответно вероятностите или бейсианските модели следват как се променя представите на човека вероятностите за нещо да се случи, както и вероятността той да приложи дадена стратегия в дадена ситуация. Тези механизми са свързани с учене. И разбира се, може да има хибридни модели, които комбинират по различен начин всичките тези, като хубавостта на тези модели, техните преимущества са свързани с идеята, че те могат да бъдат симулирани на компютър или чрез робот и да се вижда какво точно се случва, и това да е основа за разбиране и за предсказване на бъдещи процеси. Така че това е нещо полезно.
Сега, това, което е програмата на тази книга, и тя е на практика вече близо 20 години, идеята е била да се разработят сложни когнитивни модели на вземане на решения, които включват един или няколко когнитивни процеса и със сигурност учене, да се валидизират чрез експерименти, доколко те правилно отразяват поведението на хората, когато сами играят някакъв вид игра, например дилема на затворника, и след това те да се комбинират в така наречените многоагентни симулации, където всеки агент е всъщност с такъв модел. А доколко е постигната тази заветна цел, е по-друг въпрос, защото нещата са сложни, но това е бил, как да се каже, планът, това е което е застъпено в книгата, и са представени доста модели, които водят по този път и показват как това може да се реализира, разбира се, не е в пълен мащаб. В книгата са застъпени основните групи от модели, които търсят обяснение на сътрудничеството, не само в дилема на затворника. Това са модели от теория на игрите, модели от социалната психология, модели от експерименталната теория на игрите, различни когнитивни модели, основани на подкрепление, и многоагентни модели, които използват когнитивни модели с подкрепление. Подкреплението се оказва един мощен метод за обучение и въпреки, че някой го свърза с бихевиоризма, в наши дни той се използва много активно. Какви въпроси са били разглеждани? Това са на първо място контекстни ефекти или ефекти, свързани с представяне на информацията в дилема на затворника, един такъв индекс на сътрудничество, който по някакъв начин хората се влияят от него и сътрудничат повече или по-малко, в зависимост от съотношенията между печалбите. И за първи път ние предложихме модел, който отчита матрицата на играта и по този начин става чувствителен към представената информация. Тоест, тук има елемент на възприемане на информация, който определя резултат, който не е бил получаван преди. Вариант на този модел, който е според мен по-интересен още, това е модел, който включва очни движения, т.е. информацията се постъпва в модела, все едно е разглеждана от модела, влияе върху това доколко ценността на един или друг изход от играта нараства и чрез един динамичен процес за определено време, което също играе роля, се стига до избора на модел. Т.е. този модел е от една страна динамичен, от друга страна включва механизми, няма много такива модели, които отчитат как се възприема информация. Друг тип от обяснения на сътрудничеството са свързани с парадокса на Симпсън. Това е сътрудничеството с Ник Чейтър и Ивайло Ваев. В този парадокс идеята е, че някои изкривявания във възприемането на играта и това, че в някои случаи всички се сътрудничат, в други случаи никой не сътрудничат, всички не си сътрудничат, води до едно изкривяване на извадката от играта и хората започват да си сътрудничат устойчиво, въпреки че, така да се каже, няма причина за това. Друг тип модели, които са интересни и са били интересни, това са конекционистките модели, няма много такива модели, които показват как на база играта и на предишните ходове моделът учи и може да си въобразява игри в бъдещето и да избира стратегията, която би довела в крайна сметка до добър изход в бъдеще. Всичките тези модели са били комбинирани в агентно базирани модели, т.е. много играчи, които играят помежду си, и един от интересните ефекти, който е много важен въобще за когнитивните процеси, това е предсказването, ролята на това, че когнитивната система предсказва в бъдещето какво ще се случи. Следвана е ролята на предсказването за координация между играчи и нивото на сътрудничество. Ако играча знае, че ако той не сътрудничи в бъдещето и другия играч няма да сътрудничи, той започва да сътрудничи много повече. Това е механизъм, който е бил показан по този начин. Така че това е най-общо това, което е представено в книгата. Модели от различни области. Всички те са свързани с вероятност за някакъв тип печалба, за оценка на нейната полезност. Това свързва и теория на игрите, и моделирането в социалната психология, и моделирането в поведенческата теория на игрите. И в крайна сметка, в тази част, която нещата, които ние сме правили, ние сме демонстрирали как изграждане на когнитивни модели могат след това да бъдат комбинирани в многоагентни симулации
и да се получат интересни ефекти, които преди това не са били възможни. Сега само две закачки, тъй като това е важно и когато дискутирах книгата с различни хора, те казаха ми, COVID не е ли точно такава ситуация? Отговор е да. Има много статии, аз не съм се интересувал чак толкова от това, но намерих много статии просто от търсене. Спазването на дистанция, носенето на маски и ограничаването на контактите са минуси. Това са цени, които трябва да бъдат, цена, която трябва да бъде платена. От друга страна, нейната полза някой път не е за нас, тя е за другите. И всъщност сътрудничеството е именно свързано с това ние да мислим и за другите в дадена ситуация, тъй като всичко това може да се върне и към нас по някакъв начин. А това е една дилема, която не всички решават в полза на сътрудничеството. И затова ние виждаме проблеми с спазване на тези мерки, желание хората всеки да живее сам за себе си, да са запазени правата и нищо друго не е важно. Ваксинирането е един прекрасен пример за такава дилема. Идеята на ваксинирането е, че ако не се ваксинират всички, ще продължава да има огнища на зараза и ако те не се ликвидират, даже в някои части на света да има високо ниво на стаден имунитет, то отново ще възникват огнища, ако други на други места, да кажем развиващи се страни, няма такава ваксинация. Тоест всички по някакъв начин зависят от мястото, където най-зле е нивото на ваксиниране. И ако имаше много такива призиви, където има излишък на ваксини да се дават на развиващи се страни, защото решението е навсякъде всички да се ваксинират. Светът е свързан, няма как на едно място никой да не се ваксинира, а на друго място всички. В крайна сметка отново ще има този проблем. Така че тук има изследвания, които показват, че идеята, че ние ще се запазим, като се ваксинираме, не е достатъчна, за да се стигне нивото на ваксиниране, което се цели. Трябва да има и елемент на алтруизъм. Мисъл за другите и разбира се, това обикновено е съвет към властите как да рекламират ваксинирането. Като идеята е, че те наблягат на това, че човек няма да се разболее, това не е достатъчно. Трябва да наблягат на това, че ще спасат и други хора. И надеждата е, че това е важно за повече хора, за да, как да се каже, да го направят, да се ваксинират. Това се моделира с игра на обществено благо, където всеки дава нещо, т.е. някои се ваксинира, други не. Но в крайна сметка това, което получават хората, е основано на най-низкото, т.е. на това, че някой не дава. И фактически интереса на всички е колкото се може повече хора да се ваксинират. Друга такава закачка интересна, това е социалните дилеми и участие в изборите. Това е отново, както със сътрудничеството, един така загадка, да го кажем. Защо въобще хората гласуват, отиват да гласуват? Тъй като изчисления, сега няма да казвам как точно са изчислени, но ако примерно имате двама политици, които един има повече от половината гласове, но втория има 49,9%, мисля, че беше при 5 милиона гласуващи, един глас реално повишава шанса той да спечели, въпреки че има по-малко, с минимална, вероятността е минимална 10 на минус 7, т.е. 1 върху 10 милиона. И т.е. ако това е вероятността, вие за да си направите труда да отидете и да гласувате, колкото и малка да е цената като време, като ползване на транспортни средства, чакане на опашка и така нататък, всъщност не си струва. Но въпреки това се оказва, че има хора, които гласуват въпреки това, тъй като ако всеки направи този извод, че няма смисъл от неговия глас, то никой няма да гласува. Но това, за щастие, не се наблюдава напълно и се търсят теории, които да го обяснят. Благодаря ви за вниманието и отново благодаря, че сте тук, за да чуете представянето на тази. Благодаря за представянето. Наистина, така, темите са много, много. Темата е много широка. И в книгата наистина е разгледана от най-различна перспектива. Най-различни перспективи, въпреки че се казва когнитивна перспектива. Сега бих искала да дам думата на единия дискутант, професор Георги Менгов. Пак ще го представя съвсем накратко, може би повечето от вас го познават, но все пак
Да кажа, че професор Менгов е в момента в Стопанския факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски. Той е ръководител на Център за моделиране на социално-икономическите системи и той така, освен че е рецензент на книгата в момента, но също така е човек, който има много голям изследователски и научен опит в областта на взимането на решение, на моделирането, на невронните мрежи. Така че му давам думата да дискутира книгата, която е и рецензирал и с която се е запознал. Благодаря, уважаема доктор Христова. Дали добре ме чувате? Да, много добре. Да. Значи да почна първо с това, че познавам Морис от много години, може би четвърт век. Аз тогава бях млад докторант, оглеждах се и се обслушвах. Той вече беше доцент от БАН, физик, всякак човек за голямо уважение. И зато и съм много радостен, че сега мога някакси да обсъда нещо, което той е направил, нещо много хубаво, което е направил всъщност. Много интересна книга, с много интересна тема, по някакъв начин едно заглавие, под заглавието пък съвсем други неща ни казва, което вече ни разширява полето за мислене. Трябва да кажа, че това е една книга предназначена за докторанти и учени. Тя ми се струва, че не е работа за млад студент, твърде млад. Значи, първите 60-70 страници, там четем едно формално описание на теорията на игрите, ама всякакви видове игри, съвременното състояние на тая наука е много добре описано. Бих казал, че не съм видял друг български автор, който да е постигнал по-високо равнище на монографичен текст в тази конкретна област. Има много книги по теория на игрите, много икономисти са писали, но Морис с неговата школовка по математика е направил, струва ми се, най-доброто, което може да се направи. На всичкото отгоре той има една ерудиция, която го връща в изследванията на тия процеси от древността до наши дни. Тия процеси на предземането на решения, социалните дилеми, как човек решава дали да са трудничи, дали да са перничи с другите хора. Море се стигнал дори до един древно гръцки мислител, философ, някой си Пирон, който е казал, че е невъзможно да се установят причинно-следствени връзки между сегашните ни действия и бъдещите резултати. Така че няма що да вярваме, че трябва сега да изберем болката или жертвата в името на бъдещо удоволствие. И трябва да преживяваме всичко в сегашния момент най-късогледо, без много да мислим за бъдещето. Може да стори такива работи е намерил. Глупостта на такова едно твърдение от гледна точка на съвременната наука е ясна, Морис преди малко обясни. Мисълта ми е, той доста назад се е върнал, познава мислителите на Ренесанса, включително и в икономиката. И сега за мен е много интересно какво определение дава той на социалните дилеми. Значи човек не е изкушен лаик, ще си каже, ми ето аз имам дилема, дали да правя докторат, дали да отида в индустрията да правя пари. Или обществата имат дилеми дали да завият авторитарно, дали демократично. Такъв тип неща е първата ни мисъл, ако не сме чели книгата. Сега, тук е едно определение, което има традиция в науката и което Морис използва, звучи така. Социалните дилеми са ситуации, в които непосредствените действия в собствен интерес са в конфликт с дългосрочните колективни интереси. Значи той казва, че това е по-общо определение. Аз мисля, че е по-тясно определение. Но това няма голямо значение, освен да ме накара тук да направя една оговорка. Значи Морис и аз в живота много приятно и добре си говорим и се разбираме. В науката принадлежим като че ли парадоксално на различни клонове. И то наистина е парадоксално, защото ето той работи в департамент по когнитивна наука и психология. А пише книга върху теорията на игрите, която е par excellence основата на днешната наука микроекономика, която се изследва най-вече в моя факултет, Стопанския факултет. Значи всичките хора, които работят в стопанските и управленските науки, може би сме два вида. Едните обичат теорията на игрите, другите
други теории обичат, пак модели, интересни, математически, повече или по-малко, но без теория на игрите. В този смисъл, Морис е, така да се каже, моя приятел в вражеския лагер. Вражески, условно казвам, да кажем, другия лагер. И затова неговото определение на социалните дилеми, как набляга на конфликта, на това, че основният проблем в живота, в обществото и в живота въобще, е противоречието между личния и колективния интерес. Сега разбирам, че човек, като трябва да пише книга върху теория на игрите, именно конфликта ще е в неговия фокус на внимание. Това не е задължително да е така, но пък Морис много добре го е разгледал. Сега той показа едни слайдове, тези по-в началото. Аксиомите на фон Нойман и Моргенщерн, формулата за очаквана стойност, за очаквана полезност. Значи, очевидно това е основата на съвременната теория на игрите, но и на още една наука, наречена микроекономика. Значи, тази книга на фон Нойман и Моргенщерн от 40-те години на миналия век, тя е дебела 930-950 страници. Първите 50 от тях, първа глава, е именно теорията на полезността. И сега, аз съм от тия, които я четат много внимателно тази първа глава и завива в друга посока. Морис е продължил до края на книгата и неговата философия е малко по-друга. А именно, неговата философия е по-скоро в духа на фон Нойман, Моргенщерн, Райнхард, Зелтен, Хърбърт Джинтис, тия хора. Значи, те имат една обща нишка, тръгва от самия фон Нойман и до наши дни върви. И тя казва, теорията на игрите е съчетана с изследователските методи от други науки, поведенчески повече или по-малко, е единственият начин за тяхното обединение на поведенческите науки и тяхното бъдещо развитие. Сега, това е един малко абсолютистичен поглед. Аз съм от другия лагер, той казва, о, нищо подобно няма. Това обещание от 40-те години на миналия век, как теорията на игрите ще измести цялата икономика, микроекономика, макроекономика, ще опише математически всичко идеално. Това обещание изобщо не беше изпълнено. Макар че ето в нашия век, вече 21 век, виждаме, че има хора, които продължават да твърдат, че това е пътя, това е верният път и едва ли не единствен. А че не е единствен, се знае ли още фон Нойман и Моргенщерн? Значи Морис показва тия две формули там някъде на третия, четвъртия слайд. И те казват горе-долу следното. Първата формула казва обективно каква е стойността при несигурно изпълнение на някакви събития. Дали ще спечелим или не, е несигурно. Ако имаме голяма серия от събития, горе-долу знаем какво да очакваме. Обаче преди 3 века, значи 290 години се честват тая година, Даниел Бернули въведе субективната полезност на благата. И той каза, Морис също каза преди малко, има монотонна връзка, но не е линейна. Казвам накратко, давате на един просек 1000 дуката и той си хвърля шапката от щастие. Давате на един милиардер 1000 дуката, използвам дукати, защото тогава такава е била мерната единица. Милиардера изпитва удоволствие, ама той е за един следобед, може би не повече. Тоест, цената, сумата пари е една и съща, тя има различна стойност за различни хора, в зависимост от тяхното имотно състояние. С други думи, печалбата е едно, полезността от печалбата е съвсем друго нещо. Моргенщерн и фон Нойман добре се знаели това, но са го игнорирали. Казали са, ние за опростяване ще изградим една теория на игрите, която отхвърля този постулат и приема нещо по-просто. Ще кажем, че парите и полезността са еквивалентни. Успехът е голям, в смисъл теорията на игрите все пак има огромно приложение в днешната икономика, очевидно и в съседни области на науката, но така или иначе те не успява да обясни всичко. Тъкмо заради това опростяване. И в науката винаги е така, ще опростиш нещо, за да спечелиш нещо, но знаеш какво ще загубиш. И за да има все пак някакво равновесие и някакво връщане към по-близки до реалността описания, тръгват едни неща, които тази книга на Морис много хубаво казва. Първо казва, игри са смесена мотивация. Значи човешката природа е по-сложна от това да гони само печалбата и материалното облага.
С други думи, теорията на игрите от, не да знам, може би 50-70 години насам, се развива в един по-реалистичен план, по-хуманистичен такъв, с повече отслабвания на тези първоначални строги допускания. И книгата на Морис именно с това е ценна. Че той въвежда или поне тръгва в тая нишка, която е известна в световната наука, а именно нишката на отслабване на основните допускания. И Морис много хубаво ги казва, асоциирането замества основаната на дедукция причинно-следствена връзка между избор и печалба. С други думи, теорията на ученето предполага индукция, основана на преживявания, вместо логическа дедукция. Теорията на игрите става по-хуманистична, отколкото първоначално е била замислена. Наградите и наказанията, казва Морис, заместват полезността като мотивация за избор. Което е много хубаво казано. Той е малко и в духа на вашия департамент. Аз познавам и Иво Влаев, тук той беше споменат няколко пъти. Значи Иво Влаев, Ник Чейтър и други хора имат една програмна статия от преди, те да знам, 10 години, може би малко повече, което казва горе-долу следното. Тази идея на икономистите, че икономически агент, т.е. човека, когато участва в икономически отношения, се ръководи от неговата полезност и всеки човек може да бъде описан от гледна точка на икономиката с една крива на полезността, там някаква крива. Тя е погрешна идея. Човек взима своите решения ад-хок, на място, много силно зависим от неговия контекст. И нищо такова като функция на полезността няма. Значи, амбицията на икономистите е била да опишат полезността едва ли не като човешка черта. Като цвят на очите или като там тези големите пет в психологията, съвестност, екстровертност и т.н. Е, няма такова нещо. Полезността ще трябва да изпадне от по-сериозната наука като много проблематична. Морис точно това прави. Тръгва в тая посока, която са тръгнали много други учени. Отслабва постулатите в теорията на игрите. И продължавайки в този дух, така вземайки една засилка, той навлиза и в експерименталната икономика, информирана от теорията на игрите. Аз мисля, че тук е, може би, най-силната страна на неговата книга. И затова казвам, че това е книга за докторанти и учени, за сериозни хора. Значи, от една страна, Морис, поради много високата си математическа култура, с лекота описва теорията на игрите в нейния математически формализъм. Ама от друга страна, той успява да направи, сега може би и с Жени Христова и може би и други хора, вие знаете по-добре, аз съм външен човек за Нов български университет, успява да направят едни много интересни икономически, икономико-психологически експерименти. Аз самия съм правил такива експерименти и знам, че са много трудна работа. И това, което виждаме в тая книга, наистина е достойно за едно много голямо уважение. Като погледнем фигура 10 в книгата и продължим нататък, там какво виждаме? Отляво експериментални резултати. Отдясно модел, математически модел, как е показал практически същото нещо. Това е голямо изкуство, уважаеми колеги. Да имаш математически модел, който ще опише адекватно поведението в икономически експеримент на живи хора. Човекът е нещо много непредсказуемо, но като група, като тенденция, при определени условия с добра теория, почва да става предсказуем. Така че тук Морис показва едни много мощни, много силни мускули. Различни експерименти показва, голям брой са. Наистина достойно за уважение и постижение е описано в тая книга. Действително, изобилие както от експерименти, така и от теоретични модели. И тук аз си спомням преди много години, не помня колко, говорих с Морис, ми направи впечатление неговата много висока култура на моделиране, очевидно изградена на терена на физиката. Значи в тая книга виждаме едни такива неща. Обсъждат се въпроси като доколко един или друг модел е способен да обясни емпиричните факти, фактите от експеримента. Защо някои модели са по-неточни от други? Защо даден модел описва добре част от данните и не толкова добре друга част от данните. Ето това е много важно нещо и тук докторантите трябва много внимателно да четат тая книга,
има много какво да научат. Така че уменията за моделиране, съвременните, най-модерните изследователски методи, тук са добре приложени, добре показани и книгата, понеже върви от простото към сложното, има и една такава педагогическа стойност. И може би вече време аз да се ориентирам към някакви заключителни приказки. Бих казал, че тук виждаме в тая книга теорията на игрите, показана с един човешки облик, с един хуманистичен подход, интердисциплинарен. Това в наши дни може би вече е банално, но си остава все така трудно. Сега ще добавя Морис, понеже и франкофон, така долавям една нишка, тънка нишка, един франкофонски финес. Всички знаем английски в наши дни, ама и други влияния е хубаво да има, при него ги има. Сега, той завършва с едни такива призиви. Той казва така, в книгата съм се водил от идеята, че обединението и приложението на поведенческите науки с водещото участие на когнитивните науки ще доведе до нарастване на взаимното доверие и сътрудничество между хората. Толкова необходимо за тяхното благоденствие. Значи, тук виждаме ето този хуманистичен призив, малко отзвук от Достоевски, който беше казал, че красотата ще спаси света. Сега дали ще спаси, дали не е божа работа. Сега книгата на Морис, дали ще повиши взаимното доверие и сътрудничество. Най-вероятно ще стане нещо друго, което я четат, ако я разберат. Ще стане така, умните ще помнеят, глупавите ще останат глупави, богатите ще забогатеят. Но при всички случаи си струва тая книга да бъде четена внимателно от различни хора. Колкото повече млади хора я четат, толкова по-добре. Ние, които не сме чак толкова млади, също я четем и се обогатяваме. Накратко поздравявам доцент Морис Гринберг за тази книга и му желая всичко най-хубаво и да продължава в същия дух. Благодаря ви. Благодаря на професор Менгов за така коментарите и доброто представяне на съдържанието на книгата. Сега искам да дам думата и на професор Гурова, която също е така добре запозната с тази монография. За всички, които я познават и които може би не я познават, ако има такива, да представя доцент Гурова. Тя е професор по философия. Тя е в департамент когнитивна наука и психология на Нов български университет. Ако има студенти, я познават от курсовете, които тя води по основи на когнитивната наука, философия на науката, етика. За останалите, вероятно, я познавате от нейните публикации, статии, книги, така че сега ще й дам думата на нея, тя да каже това, което има като впечатление от книгата. Благодаря, Жени, за представянето. Благодаря на Морис за поканата да участвам като дискутант в това представяне на неговата книга. Тъй като Жени вече ме представи като философ, аз се чувствам задължена да отправя една закачка към предходния дискутант. Да кажеш в присъствие на философ и някой си Пирон, все едно да кажеш в присъствие на икономисти и някой си Адам Смит. Но това е просто закачка, така че няма да продължавам в този дух. Разбира се, няма как това, което ще кажа, да не се повлияе от предишното изказване на дискутанта на професор Менгов. Той каза, че това е книга, която може да се чете от докторант нагоре, докторанти и сериозни учени. Аз имам малко по-различно мнение. Аз смятам, че тази книга може да се чете и от студенти. И даже я препоръчвам да бъде четена от студенти. И не само от студенти, от хора, които са завършили преди много години образованието си. Може би те няма да разберат веднага цялата книга, но си струва да положат усилия да я прочетат, защото в нея наистина се казват важни неща. И аз благодаря на Морис, че завърши своята презентация с този слайд за COVID-ситуацията, за която много хора са го питали, дали е социална дилема, това пред което сме изправени или не.
Защото, тъй като всички сме потопени в тази ситуация, на някои това се харесва в някаква степен, на други не толкова, но така или иначе ние не можем да избягаме от тази ситуация. И аз ще я използвам точно като тази, как да кажа, обща база, в рамките на която ще се опитам да кажа това, което искам да кажа за книгата. Първо, да, книгата показва колко са важни социалните дилеми и е, дори само заради това е хубаво тя да бъде прочетена. Ние и да искаме и много да се стараем в нашия живот, не можем да избягаме от такива дилеми, в които застават в конфликт нашите непосредствени интереси и дългосрочните интереси на общността, от която сме част. Просто няма как да избягаме. И когато на нас не се налага непрекъснато да правиме избори в рамките на такива дилеми, е хубаво да бъдем подготвени. В тази книга ще научите неща, които ще ви помогнат по-добре да се ориентирате в такива дилеми. Включително и в тази сегашната на COVID ситуацията. Книгата обаче дава повече от това. Специално искам да се спра на дилемата на затворника, защото тази дилема сама по себе си представлява един модел или прототип, може също да се каже, на социална дилема, който позволява социалните дилеми да се изучават добре. Ако прочетете книгата и си дадете труда да видите как от въведението, в където се дава един исторически преглед, се прави преход към теория на игрите, оттам към дилемата на затворника, като инструмент, такъв модел или прототип за изучаване на социалните дилеми, ще ви направи впечатление, че точно когато започват да се изучават социалните дилеми в контекста на дилемата на затворника, се научават неща и се обръща внимание на влиянието на фактори, на които не е обръщано внимание преди това. Не са обръщали внимание някои си Пирон и някои си други хора, нали, от историята на философията, които обаче също са се вълнували и то сериозно и са посветили доста страници на социалните дилеми, дори да не са ги наричали с тези думи. Така че, защо това е така? Защо е толкова важна дилемата на затворника? Тя не е просто, тя е една от многото игри, разбира се, но аз специално ще взема и ще говоря за нея, защото тя позволява да се манипулират много фактори, които преди това не сме се досещали, че имат някакво влияние върху поведението на хората, които трябва да избират между краткосрочната полза или дългосрочната такава, която е полза по-скоро за общността, но ние като част от общността се възползваме също от нея. Точно и това всъщност е основното предимство на дилемата, че тя точно този модел позволява прецизно и това в много експерименти, включително правени в нашия департамент, тук виждам мои жени, но и техни сътрудници преди това, надявам се и бъдещи, са правили доста такива изследвания, които показват как могат да се установи относителното влияние на различни фактори, за които преди това не сме предполагали, че имат някакво влияние върху поведението на хората в такива ситуации. Също така, следваща стъпка, която пък е още по-важна, защото в хода на тези експерименти се установява, че да, хората в сходни ситуации една голяма част действат различно, избират примерно да кооперират или да не кооперират, но все пак има индивидуални различия. И големият въпрос, особено който вълнува психолозите най-вече, е защо хората, поставени в еднотипна ситуация, с стандартни параметри, реагират различно. Давани са различни обяснения на този въпрос, но не е много лесно да се тестват експериментално различните хипотези, защото е много трудно да се изолира един конкретен фактор и да се види как той оказва влияние върху взимането на решение. Но за сметка на това, в ангентно базираните модели, на които Морис акцентира в своята книга и които са така част, надявам се, от успешен бъдещ проект, защото, както той самия заявява, този проект е все още в началото, когато ние правим модел, така да се каже, на модела, т.е. ние моделираме и участниците, поставени в една
ситуация на социална дилема, ние можем много прецизно да манипулираме и техните характеристики. Ние можем да натоварим различните участници с различни личностови черти, да сложим в тях, да им асоциираме с тях различни цели, различна мотивация и варирайки всички тези параметри, при това варирайки параметрите по различен начин на различните изкуствени агенти, участници в ситуацията, можем да видим какъв ще е ефекта върху цялостното поведение. И тук отново ще направя връзка това, което на мен ми подсказа аналогията с COVID, ситуацията е следното. Да, всички знаем, краткосрочният интерес е, разбира се, да постъпиш така, както е най-добре за теб, но дългосрочният интерес за всички е един и същ, по възможност да се елиминира този вирус и да си върнем старата нормалност, доколкото е била нормална. Но някои хора все пак избират да действат в подкрепа на краткосрочния си интерес, не в подкрепа на дългосрочния, който би бил интерес за всички. Обикновено обясненията, които чувам, са доста повърхностни, че някои хора са в по-голяма степен егоисти, затова мислят за себе си и не мислят за общото благо. Но дилемата точно на затворника, познавайки я, вече от толкова години слушам различни доклади върху изследвания на наши колеги с тази дилема, подсказва един друг отговор, който сякаш остава скрит. Хората не са поставени в една и съща ситуация по отношение на социалната дилема COVID. Тоест, казано простичко, не всеки, който реши да подкрепи дългосрочния интерес, ще заплати една и съща цена. Една цена заплащат онези, които, спазвайки мерките, оставайки вкъщи, трябва да напуснат работа. Друга цена заплащат онези, които трябва по някакъв начин да съчетават работата с гледане на деца, които се обучават вкъщи. Това също променя ефективността и на обучителния процес, и на техния работен процес. И тук е моята закачка към Мориц. Струва ми се, че все още не е изследвано поле на терена на използването на дилемата на затворника е това, че различните, да се види какво ще се случи, ако различните играчи, участници в една игра, всъщност виждат различна игра. Тоест коефициентът този на индекса на кооперативност е различен за различните играчи. Какво ще се случи тогава? Обикновено, сега аз не познавам цялата литература, със сигурност Морис я познава по-добре, възможно е да са правени такива опити. Но аз си мисля, че с един нюанс ще се доближим повече до реалността, ако опитаме да правим експерименти, в които различните участници уж в една игра всъщност решават едни игри. Тоест, ако простичко казано, двама души играят и всеки един от тях трябва да реши да се кооперира или не, печалбата и съответно цената, която трябва да заплати всеки един от тях, е различна. И да видим дали това ще се отрази и как ще се отрази върху процеса на тяхното сътрудничество. Защото реалните, така да се каже, социални дилеми, които са сходни на дилемата на затворника, сякаш са такива. Тоест, ние не плащаме една и съща цена, когато жертваме краткосрочните си интереси в името на някакъв дългосрочен интерес, който е от полза за всички, и също не печелим, няма да спечелим едно и също, ако се реализира този дългосрочен интерес. Аз не искам да говоря много дълго, защото за мен ще е много интересно да чуя и хората, които са тук в публиката, да видя тяхната реакция на тази книга, на нейното представяне, на диспутантите също така. Но ще завърша с това, с което започнах. Мисля, че всеки, наистина подчертавам всеки, дори бих казала и един ученик от горните класове, би научил много, би се научил да се ориентира по-добре в социалния свят, ако прочете тази книга. Може би не всеки ще може да прочете цялата, не всеки ще може да разбере цялата, но дори да прочете част от нея,
и разбере тази част от нея, това ще бъде от полза. И според мен наистина това би направило света, ако не по-добър, то поне по-толерантен, което за мен е същото. Един толерантен, по-толерантен свят е винаги по-добрия свят. Така че поздравления, Мори, за книгата. Пожелавам наистина тя да бъде прочетена от повече хора и успех нататък с бъдещите ти проекти. Благодаря. Благодаря и на професор Горова. Сега ще дам думата пак на доцент Гринберг, който вероятно има коментари към тези изказвания и след това ще могат и всички останали да се включат с въпроси или коментари. И аз първо благодаря за хубавите думи, които се казаха. Това, което Георги каза, ме притесни малко, защото аз не се чувствам такъв познавач на теория на игрите. Но може би в бъдеще трябва да се постарая да посрещна, нали, тази представа за мен. Но всичко, което той каза, беше много важно и много интересно. Наистина аз не познавам нищо от микроикономиката, извинявам се за този пропуск. Но някакси тук моят път винаги е тръгвал през, нали, ако сме правили, нали, заедно с Евгения Христова като идеология, е била да се разберат конкретни когнитивни механизми. Тоест, какво вижда човека, как си го представя, как точно взима решение и така нататък. И всъщност книгата, нали, пак в леко на шега, нали, разбира се, идеята за полезността на писането на книги, поне за мен е човек да научи нещо, нали, някой може би има обратната представа, да сподели огромните си познания, но, нали, на шега казано, човек учи страшно много, когато пише книга, и всъщност много от тези неща, свързани с известните философи и така нататък, за мен бяха много важни, нещо, което трябва да присъства в тази картина, за да даде една достатъчно цялостна представа. И ако съм успял все пак, нали, добре да предам мислите на тези хора, това за мен е напълно достатъчно. Но така или иначе, нали, интересът е бил точно към това, което Георги спомена много добре и аз се радвам, че той го отбелязва. Сравнението на модели с експеримент, не просто теоретизирането, а правене на модели, които се валидизират с конкретни експерименти и след това използване на тези модели. Така че, щом това така се вижда, аз съм изключително доволен и благодаря за хубавите думи. Сега на коментарите на Лили и на нея и благодаря за, нали, общата оценка и за това, което каза, и препоръките да прочете тази книга. Действително, това с различните дилеми на затворника е разигравано, те могат да бъдат различни за различните участници. Това, което ние сме правили, това е една съвместна работа с Евгения Христова и Десислава Чакърова, е свързана с социалните роли и как представянето на играта води до, така да се каже, преразпределение на печалбите, и в някакъв смисъл играта става различна за играчите, в зависимост от това как те интерпретират, например, за да, така да не говоря общо, някои от участниците са, например, работодатели или шефове, другите са подчинени. Те работят за постигане на някаква обща цел, но разбира се, не се разпределят печалбите по еднакъв начин между тях. И въпросът е това до какво ще доведе. Дали служещите, там, служителите ще бойкотират процеса или обратно ще бъдат много добре, ще се впишат в процеса, което и в някаква степен се получава. И това е изненадващо. Аз съм го споменал в книгата, но просто нямаме модел за този тип. Нали, има цяла социална теория на Алан Фиске за социалните релации, типове и така нататък, което ние сме разказвали, защото тя се вързва много добре с теория на игрите, но ние нямаме точно модел, който да в случая да приложим, и аз затова не я включих, нали, в книгата. Тук акцента все пак са модели. Аз виждам тук сред присъстващите и професор Матеев, който е рецензент на книгата. Може би и други хора биха искали да се включат с някакви въпроси или коментари или изказвания по темата. Сега, книгата, аз я четах миналата година и просто позабравих, така, за една година, така, важните неща, които са вътре. Но сега, като слушах представянето и коментарите, си мислех,
Абе, тя книгата е трудна да чете. Тя, така да се каже, сулю и пулю не може да седне да чете, защото маса неща няма да ги разбере. Обаче все пак някои неща може и да разбере, и едно от нещата, които би трябвало да разбере, е, че изборът не е толкова просто нещо. Взимането на решение не е толкова просто. И когато започнеш на някой да му обясняваш нещо, че не взимаш правилно решение, а той ти казва, ти мене ли ще научиш, айде сега, нали, хора, тук. И аз знам какво да правя. Все пак, може би, от тази книга човек може да извади някакъв довод. И да му каже, виж какво, еди по какви причини, еди си по какви причини ти не си прав. И ето това нещо може в края на кръщата да се получи от четенето най-малкото на първата половина на книгата, която така е с по-малко математика. Нали, и е написана малко за хора, които не са толкова навътре в занаята. Много, много добра книга, много добре, горещо така препоръчвам, тя е излезла вече, и препоръчвам на желаещите да я четат. Доцент Паспаланова. Морис, не съм чела книгата. Много мъничко съм се ориентирала през годините в това, което правите ти и заедно с твоите сътрудници. Но това, което си мислех сега, докато слушах, не ми е ясно нещо. Моля за извинение, ако на всички останали е ясно, а само на мен не ми е ясно. Значи Лили говори за дилемата, социалната дилема има тогава, когато ти понасяш риск, трябва да понесеш риск за общото благо. По-отдалечено, непосредственото. Да, значи нещо ми се блъска с това, че имаш непосредствено благо ти и то не влиза в конфликт с отдалеченото общо благо. И това асоциирам с тези ситуации win-win. И аз печеля, и всички печелят. И това не е дилема. Значи, може ли да говорим не за риск, цена, извинявайте, не риск, а цена, която заплащаш за сметка на това да се постигне общо благо? И си мисля за по-прости ситуации. Не, дори и с ковида ситуацията. Аз да се вакцинирам, сега нямаше отложа вакцинирането, ще постъпя егоистично, да видя какви ще бъдат резултатите, някой друг пръв да мине и така нататък, и ще отложа постигането на общото благо. Обаче, аз решавам да се вакцинирам, защото за мен това е полезно и така допринасям за общото благо. Каква цена плащам? Къде е тук дилемата? И приключвам. Значи това ми е някакси колебанието тук. Да си хвърляме буклуците разделно, за да спасиме световния океан и бъдещата ни цел, тая планета, ако може да ни я разрушиме. За нашите поколения по-напред. За следващите поколения. И сега какво се случва? Цената, която аз трябва да платя за общото благо, е да измина още 200 метра до кофите за разделно събиране. Или цената, която аз трябва да платя, е да си нося платнена турбичка, за да не ползвам найлонови турбички. Тук това по-го възприемам като дилема. Знам ли? Защото непосредствената ми полза някакси много не я виждам. Да носят турбичка или да мина 200 метра по-надолу. Ама с ваксините е печалба за всички. И за тебе егоистичната печалба, и за бъдещата печалба. И приключвам с нещо, което асоциирах ця, докато ви слушах. Един шопски такъв анекдот имаше. Аз не искам на мене да ми е добре, ама искам на Вуте да му е зле. Ох, мерси, извинявайте. Благодаря за коментарите и за въпросите. Морис,
Да, ами аз ще кажа няколко думи. Значи това е Лена, което има едно такова, което аз най-го харесвам. То не е научно обяснение за дилема. То е нещо, което примерно бабите са ни казвали, родителите, че нали, ако едно дете къса цветя в парка, винаги се чувам и какво ще стане, ако всички късат цветя. Хвърля буклук, се казвам и какво ще стане, ако всички хвърлят буклук. Сега това пренесено нали, към планетата и нали, е ясно какво значи. Ако никой не пази нищо, ако не се хвърля разделно, ако всеки изхвърля и ползва пластмаса и така нататък, и така нататък, ясно е какво ще стане, нали, поне според предсказанията. Така че това за мен е най-добрата дефиниция на дилема. Сега тук за ваксините аз мисля, че може би някакво недоразумение възникна. Идеята по-скоро, аз както разбрах да не говоря вместо Лили, но идеята е, че ако не се вакцинираш, всъщност поради редица фактори, това е в тези статии, които четах напоследък, нали, хората първо ваксината е, човек трябва да си записва час, да отива някъде, не знае, все пак са нови ваксините и така нататък. Ако другите се вакцинират, риска ще намалее страшно много и тогава не е нужно аз да се вакцинирам. Няма да поема никакви рискове, няма да хода никъде. Ако 70 останали нали, членове на обществото се вакцинират, това ще бъде много добре за мен, без аз нищо да направя. Така че това е според мен дилемата. Самото вакциниране е от примерите, които човек нали, го боли, все пак изпитва известно безпокойство. Нали, как ще му се отрази ваксината. Това е от примерите, където нали, човек действително гледа обществени интерес. Сега, аз не искам да кажа, че дилема на затворника или този тип игри включват всичко. Те са изключително упростени и нали, дилема на затворника играе с двама играчи и два избора. Когато се отиде нагоре обаче, нещата стават експоненциално по-сложни и всъщност просто необозрими. И със сигурност, ограничавайки се в такива ограничени ситуации, ние и трябва да изхвърлим, както при всяко моделиране, много неща, които считаме за не толкова важни, не че са неважни, и да се съсредоточим на едно от важните неща. Сега има един огромен дебат, свързан с теория на игрите, който иска да обясни именно чрез егоистично взимане на решение, което е красотата, нали, сериозно го казвам, ако изведем всичко, включително това, че сме добри и алтруистични, само от егоизъм, това би било много хубаво. Много често напоследък се цитира Айън Ранд, която пропагандира, че просветение егоист е полезен за всички, или просветение от мен е добавено, защото ако човек е на достатъчно ниво, това, което иска да направи за себе си, ще е полезно за всички. Това напомня малко и на източните религии. Но в крайна сметка може да се докаже, че егоизма, както е с ваксините, както е с избора, изборите, например, егоизма не може да. Ваксините, извинявам се, егоизма не може да доведе до, според моделните описания, до достатъчно ниво на вакциниране. Трябва и нещо друго. И нали, тези автори предлагат, че трябва да има елемент на алтруизъм, който вече излиза от рамките на когнитивната наука. Той отива вече в социалните науки, където има много модели, които казват известно е, че има алтруизъм и следователно ние сега тук го включваме по определен начин. Пак използваме полезност, пак използваме формули, но човека като играе или взима решение, не гледа какво той получава, гледа какво получават другите и това за него е полезно. Той се радва на това, че другите получават нещо. Това е една такава много сигурно ограничена дефиниция на алтруизъм, но нали, тя е има. Сега, защо този човек е алтруист? По-точно минава през ума му, нали, да кажем по-когнитивно, това, така да се каже, нищо не казва тези модели. Има алтруизъм, известно, че има такива хора, следователно ние можем да напишем бързо няколко формули, които да отразяват това поведение. Така че това е отговор. Социалната дилема по-скоро е свързана, или тя е свързана и с Кант до някъде, с тази идея, че ако нещо може да бъде правено от всички, то може да бъде въведено като всеобщо правило, но човек трябва да помисли какво би станало. И също е с социалните дилеми. Те възникват, когато това, което на човек му идва да го направи, ако всички го правят, няма да е добре за никого. Благодаря. Благодаря ти. Темата е много интересна. Всички знаете, че аз може би съм пристрастна към темата. Но наистина е интересно да се види как
по-формални подходи, изглеждащи по-математически, всъщност са приложими към ситуации, които всички ни вълнуват. Виждам, че времето ни напредва, остава ни малко време, затова ще помоля за... Ако има някакви въпроси или коментари, просто да се вместим в оставащите десетина минути. Аз искам единствено да се включа набързо, като бивша студентка от Департамента по когнитивна наука и психология. Искам да поздравя Морис за първо за хубавата лекция. Беше ми много приятно да чуя отново част от нещата, които съм слушала, когато бях студентка, и да го поздравя за хубавата книга, която ще прочета определено с интерес в бъдеще, така че поздравление за този труд. И се надявам да може скоро да го, да го прочита. Аз, може би, благодаря за включването, и имаше и други въпроси за това как може да се здобие човек с книгата. Тя е издадена от издателството на МБУ. Аз не знам дали мога да си споделя екрана. Да, мога. Предполагам, че виждате, това е сайта на издателството на МБУ. Така изглежда книгата. Аз я показах. Може да се намери и в книжарницата на Нов български университет. Не знам дали има в други книжарници, но това е сайта, на който може да я разгледате и да видите възможностите за поръчка. Професор Стоицова? Да, благодаря ти. Аз не мислех да се изказвам, но понеже чух Елена, която също не е чела книгата, тя ми е колега и приятел, да кажа, че много внимателно следях презентацията на Морис. Познавам го и също така добре. Запозната съм с историята на игрите и подкрепям това, което каза Лили Гюрова, професор Гюрова, че това е едно изключително добро четиво за много по-ниска възраст. Значи, затворническата дилема, аз съм завършила психология, сега не ме питайте кога, сме учили в първи курс. Значи, може да се разбере. Това е едното нещо, на което много държа да кажа. Второто е, че разбрах как да си купя книгата и ще се нареда на опашка при Морис да ми даде автограф, като му дойде времето. И третото, понеже доста така думи се издумаха, за физиката, нека нещо весело да кажа. Аз не съм физик, аз съм психолог, но имах щастието да бъда омъжена за физик и се движих много в тези среди, и лафа при тях е: всеки физик може да бъде всякакъв друг, но не всеки става за физик. И аз мисля, че Морис отлично го доказва. Той е изключително добър в работата, която прави, изключително скромен човек е, което е така за мен е много важно. Така че аз подкрепям това, което каза Лилия, така една закачка към професор Менгов, защото с него явно си приличаме. Той е толкова привързан към икономиката и към микроикономиката, явно оттам започва света. Но аз, понеже съм един най-обикновен професор по психология, за мен всичко почва от човека. Така че смятам, че това е много важно, и най-важното е, че може да има много сложни модели и математически, включително. Това съм научила от физиците, но най-важно е да се схване идеята. Като схванеш идеята, самата техническа работа може друг да я свърши и друг да я обясни. Но ако схванеш идеята, то ще бъдеш наясно и за последиците. Така че, Морис, моите поздравления, браво на теб! Голям фен съм на професор Морис, защото колкото и така странно да ви се изглежда цялата тая работа, аз го следя по различни такива видеоканали и научих за социалната дилема всъщност от този канал, който той преподаваше и изнасяше лекции. Не съм студент нов българския, от пловдивския съм, аз също съм обикновен психолог, магистър съм, но идеята, точно това, което каза професорката, е, че идеята е да свана. Математиците нека да си... Няма да ставам велик математик, нито физик, но казусите, които ми носи
професор Морис всъщност може да се обяснят на учениците. И както и много професори засякоха с океана, дадаха пример с много казуси. Дори и с затворника може и се изследват емоции, изследват се игрите, динамиката, груповия процес, така че аз по-скоро там търся този процес, отколкото някакси да... Но сванах идеята и може да се чете. И го препоръчвам за студенти наистина във всички университети, защото, извинявайте, ама като че ли малко се отдръпва. Още сме в ония век, който си повтаряме едни сухи теории. Аз за мен това е много гъвкаво, променливо, адаптивно. Това бих искал да кажа и благодаря. Благодаря на всички за присъствието, за активното участие. Отново да така поздравя Морис с това, че завърши тази книга, която вече е издадена. Ако той иска да каже нещо... Ами, аз благодаря изключително много, че наистина бяхте тук толкова време и надявам се да ви е било интересно. Така че благодаря, това мога да кажа. Морис, имаш поздравления и коментари в чата, тъй наречен, от Елена Антонова. Най-сърдечни поздравления за книгата. От Юлия Стефанова, пожелания за успех. От Веселина Къдрева, благодаря за презентацията и поздравления. От Мартин Янков, благодарности за интересната лекция и за темите за размисъл. Мисля, че наистина темата така провокира размисъл в всички нас. Така че се надявам повече хора да се запознаят не само с книгата, но и като цяло с тази област и тази гледна точка към социалните взаимоотношения, които постоянно ние сме в тях, както се казва. Постоянно взимаме решения, дори без да осъзнаваме, че сме в условията на такава дилема. Примерите са многобройни и продължават поздравленията в чата от Десислава Павлова, Лилия Генова, Мария Софи Стайкова, Димитър Симов, Велина Балканска, Иво Поп Иванов, Маргарита Павлова. Много, много поздравления. Благодаря на всички за присъствието и ви пожелавам приятна вечер, приятна седмица и малка ваканция преди следващия семестър. Да, и всички да бъдем здрави, пожелавам на всички. Да. И хубаво, благодаря. Благодаря на всички. Благодаря и на организаторите от Центъра за книгата, които направиха този вебинар, които го записват. И до нови срещи. Довиждане на всички. Добър вечер. Благодаря.